е в следващия момент вътре в парламента да направиш всичко друго, за да ги закриеш. Господин Ганев, какви документи се готвите да внесете в временната комисия за меморандума с Gemcorp? Там обявихте, че имате готовност за такива документи. Какви са те? Какво разкриват тия документи? Какво искате да кажат Кирил Петков и Асен Василев? Истината е, че не ние трябва да внесем документи, трябва най-после да излезат наяве документите, които те крият още от когато стана ясно за целият този скандал, защото в Gemcorp е заровено, не знам колко от вашите зрители си дават сметка, но Кирил Петков, Асен Василев и още цялото им правителство подписаха един меморандум с една офшорка, в която прехвърлиха правата върху цялата ни енергетика. Ма ние нямаме ангажимент с Gemcorp. Напротив, ние имаме ясен и точен ангажимент.